през седмицата пък стана ясно, че щабът на армейците се увеличава. Като анализаторът Николай Русинов също се е присъединил към клуба. Междувременно още един изстрел. Джеймс Етоо пък сподели, че целта пред него и съотборниците му е титул и участие в Шампионската лига. Шансът ЦСКА за второ попадение. Най-сериозни неприятности. Успя да се извиси и да стреля с глава. Артур Мота обаче с достатъчно добро спасяване. И отново Джейсън Лукило успява да центрира отляво. Едно от най-силните качества на Лукило са тези подавания. Няма сериозна подкрепа Лукило и сега комбинира с Файтон, който влиза към наказателното поле. Шанс, центриране на Файтон, кое ли постреля? Артур Мота се намесва, трябващ удар. Иначе Матиас Файтон с една от своите запазени марки с навлизане към наказателното поле. Изнася... Ще бъде следващата промяна от скамейката. Сега обаче това подаване към Бютучи е добро. Наказателното поле Бютучи, центриране или опит да бъде намерен Матиас Файтон. Няма отсъдена такава обаче Тибо Вион към Линцет. Добри действия на Линцет, който сега вдясно от себе си има Файтон. Топката е насочена именно на там. Финтове на Файтон. Изстрел на Файтон. Право в ръцете на Артур Мота. На скорост Чакъртеги нямаше кой знае колко голяма възможност да реагира на смяната на посоката. Файтон обаче трябваше да пред